Ако изгубите надежда, губите по някакъв начин и жизнеността, която поддържа живота ви. Губите смелостта, умението, което помага да продължите въпреки всичко. Майката е единственият човек, който ни обича безрезервно през целият ни живот. Това е една история, вдъхновена от реалният живот.
нане, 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 дупликат. Яла, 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 то ме си е нуника. Прастал. Айки, бутилекен. Наш. Работливо чело. Ей, обаме с тишка. Не знам, шика. Мама. Ядей. Кирхиво и здраво. Зачо наред да снимем автотетъром? Я сам. Така. Аз да снимем автотетъром! Джархар. Де само таткото сега? Дай застани малко до него. Така старик си не пошка. Може да си бъл. Зачо в US-то ми? Лето да бъл ака на той бе, скаш ти бе си с мали? Може да си кърбач? Омечо. Само бъл да си ми на моли са. Винга. Аки за чо не гри, че ту мара дате? Акичка. Дето адигнате манчо. Акичка. Малко му лаки не гима. Дето туда яш кожи. Дико манчо стои керо пари пе. Баро чао си. Баро кара си си. Добър. Това номер и ти. Акичка. За чо най? Ванчо адигнат тебе. Зачем ты мне дали? Да, да. Мери сам лёг по канкану. Обзирайщика. Зачем вы живем дали? Живем мы. Где то сам ту, брат? Что он пирал вот того, а? Разбира се. Дигнате, макичка. Зачо кам туда живе с тъмите? Ей, си номер, ко ми дърна игра? Не спири на своите става с скоро малки е така. Дето, дето! Дай си кай! Айде, ама. Ринка, ама жива мене тук е да съм гипсна. Обзи, дай си кай! Лето ти, маме! Лето ти, маме! Ще ти ориен са. Айде за чум, Ванчо. Айде, ба. Давай за чум, Савор. Давай, Сене. Ма си ги ржат хора. Добре. Здрасти, колешки. Сиви си и тренувате път. Баба Канка, баба ти. Нищо. Знаеш ли, че ли си?
Terto žámy. Terto žámy jsou. Teta začnete s neminátům, pak. Dignáte, Jan. Ančka. Dignáte, mo. Ančka. Páno žámy. Dále to moje sa tu cíde, neku ta štisný mina. Ančka. Jako profesionalisti. Ajde. Ajde. Ale na živo si? Na živo. Kier, kier tu. Davaj, da nám, vy. Páno smáde! Páno smáde! Ama poblízko da kier, kier jasme čávete, to půjdu. Jsi kdo? Já ti budu rád svojí vykat. Daj ještě mám, je spírink, kierčko. Dávaj, nešto dávaj. Žiko král. Žádky, kotka, čerám, dar. Mě spolušení o mizlu kina, ne? Vá, vá, vá. Ale. Hele, Ivany! Hakčka, začv tu dáš, Ivany.
Еми, акичка, мук то васата. Акичка. След 30 години кади кюпес. Тъп-тъп! Долу дар, Ванчо пала. Ванчо, долу дар. Аре, стигло! Давай, брата, плач върху вода. Наде, Наш Ванчо. Китана, направи! Дигнате. Ванчо. Ей, шиш, карма. Така, на понах 3 месеца, на 2 месеца. Тя мамо, Якич. Добро. Пазваме ту. Ванчо. Ванчо с на манга. Ама манга да пъняте да? Жай грик. Ванчо, питай. А, зачвакал ти. Аре, дикти камера. Айде. Ние ми ти цигара. Ама това ти хана ли? Айде! Веда е чаша! Е чаша! Мълцикъл транче са. Момечка са. Момечка са. Мина чина ли? Мека ли ки тук чаме? Е, стар кати. Ама на тела му пре. Дик на тъбот. Така си ме речаме, мека го му. Ай, да, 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 да,
деца са така. Добре, бащи. Каме са да горе! Лечи те! Че балас? За един Само клекни на харча. Акичка. Зале! Зале! Изправи се. Изправи се. Ело. Зале, тати! Тати, дарам! Акичка. Готово. Зале! Акичка. Еранчо, горе са ванчо, къде е пиресо? На най. Зарди кеман. Ди кена тето му. Акичка. Тати, охлама, тати! Или хлама са. Леле, тати! Мера, тати! Верно е то. След 20 години като каде кемпес. Хайде, Пазен е то шаро, канил се. Жар, кери, сам те стрибну, па сме помили ки дяхме. Ева, Иван. Чунта сте минав по мен, айде. Айде.
Еми, има ли на небеса, бабо? А ти ми дам дресе и кърпич. Еми, еми, ухли, ухли. Мачи! И он се циклина на халюве. Сърши ли си ли скивари со... А че обводите те светло? Торо барило вече. Капитани! Анко, в кода га? Зой. Седе ту джайка на кода. Ромо.